Ребята, носили ги на тази, колко ще стане? Убийство ще стане! Не, да, да, аз ще го пригледам. Гледай се работата, ме! Не викам сега полиция на нещо. За цигари не става въпрос. Еми, кой ми вика тога, стой? Кой ми викаш, ме? Ти кой ще става това бъде дота прибърната? Кой ще направя? Голям тарикла станете. А, други са, хората, може да не снимате. Що снимаш пък? Какво има да снимаш? Какво има?